Здравейте, аз съм Антони Пенев и съм актьор. Част съм от трупата на Плевенския театър. В момента репетираме представлението Тартюф с режисьор Крис Шарков, сценограф Никола Пелманов Фичо, Асен Аврамов и ние актьорите. Представлението е за мен новина, изключително рисковано, красиво, смело, дръзко и сценографски, и музикално. Самия персонаж Тартюф, аз играя Тартюф, е променен, обърната е неговата перспектива. Това няма да бъде онзи измамник от учебниците, който познаваме, или лицемер. Той попада в едно семейство, в което всъщност се оказва, че той е чистия, а те са измамениците и лицемерите, и малко по малко средата, в която се намира, започва да го разяжда, докато не стига до това да се превърне в тях самите. Комбинирани са три пласта от три различни произведения: Теорема на Пазолини, Тартюф на Молиер и също така притчата за Йона. Заповядайте, мисля, че няма да останете разочаровани. Представлението ще бъде със сигурност изключително удоволствие за зрителите, според мен, и ще има изненада.